Здравейте хора и добре дошли в днешното мое първо видео, с което със сестра ми, Славенка, ще играем на Майнкрафт. Само че първо ще прочетем по един интересен факт в началото и по един в края. А да, Славен, че ти си. Чакай, искам само да уточня какво ще правим. Значи, ние решихме да направим като някаква поредица от видеа, в които снимаме и в началото на видеото, в средата на видеото и чак на края на видеото ще ви казваме по един факт. Мислим за сега да казваме факти от проектът за светът на животните. Нека да започваме с първия факт. Така, аз ще подготвя Майнкрафт. Първият факт, както разбрахте за светът на животните, животното, за което ще говорим сега, е конят. И първият факт е, че мъжкият кон има 40 зъби, а пък женските имат 36 зъби. Някога замисляли ли сте се какво ли пък, колко зъби имат конете? Аз не. И аз го разбрах. А сега нека да започваме с нашата игра. И играта ще бъде, играта ще бъде Майнкрафт. Така, Чакай, само да ме, ето го, малко, че снезен ден. малко се поберем. Влизаме в снезен ден, се казва нашия свят. Снежен ден, ние не знаем как го кръстиме така. Защото буквално в деня, в който играхме, валеше сняг. Да, ние сме пловдивчани. Ние сме пловдивчани и... Добре, ето валеше joining хора, така логин. Само искаме да ви кажем, че ето виждате светът. В него сме си построили 3-етажна къща. Ние играем в момента на мод, в който има нови предмети. И това. Като можем да се превръщаме в най-различни животни. Даже може да се превърнем в Ендер Дракон. Само това мога да ви кажа. Може да се превърнем и в това платно. Да, може да се превърнем в платно. Много странно, но да. Също така, има нови предмети като нивка. Нямаме тоалетна, не знам защо. И много други неща. Сега ще довърша асансьора. Искаме да ви кажем, че си установихме в миналите видеа, миналите пъти, когато играхме, си кръстихме този кон Ози. И това е нашия домашен любимец. Също така построихме къща на дърво, която сега брат ми се е опитал да направи, буквално се е опитал да направи асансьор към нея, но нещо не се получи. И той сега си предполага, че е открил грешката. И всъщност, да, сега ще видим каква е грешката. Ето. Трябва да е отлепено от слайм блока, хора. Аз съм го направил да е залепено. Междуто, може да дойдете в инфото на канала ми. Може да отидете и да видите, да вземете малко инфо за канала ми. Инфо би трябва да знаете какво е information. Ако не знаете английски, превеждам информация. Така. Така. Да, може да... сега само се може да се чудите какво е това, но да. Аз направих това цялото тук. Не. Вижте хора. Това е залепено за слайм и той не може да се издигне нагоре. Това ми е грешката. Така. Така исках да кажа. И хора, само да не ви задържам, защото нещо ние като играем не знаем защо мълчим. Просто мълчим и нищо не говорим. Но това е една голяма грешка. При ютубърите. Когато играят, мълчат. И
стоят и гледат. Ние не искаме да сме като ние ютубери, дето само стоят и си говорят. Просто стоят и искат От време на време говорят. Само от време на време говорят. Ами, по-скоро ние няма да сме такива. Повече ще говорим. Само искам да пишете в коментарите дали много плампаме. Да. Защото говорене, ама... Да не прекалим. О, котка! Мяу! Можем да опитомим. Може ли? Можем. Ама няма. Няма. Ей, йоу! Окей. Хора, това вместо да го... Фу! Какво направи, бе? И аз не разбрах. Разбрах си. Аха, да. Еми, да, то май това няма да пречи. Може да го е така. Така, ето. Опитваме се в момента да направим асансьора към къщичката на дървото, ако някой не е разбрал. Yes. Ако някой не е разбрал. Прогеймър съм. Разбрахте, само не се сещам дали ви казах, че нашата къща я направихме на цели 3 етажа. Казах. Да, казах. Направихме си и мазе. Мазе. И буквално намерихме 2 села. В момента, както виждате, сме до село. Там е някъде другото. Не, ето го. Там, където ви показвах къде миналия път умряхме. Това е ново. Но вижте, Джей и ето го другото село. Да, ето го другото село. Това е едното, това... Опа, къде влезна? Това е другото. Да. Да, между другото играем на... Би трябвало сте гледат... Вие знаете Анди Студио. Те за сега са много известни в България. Да не кажа, че са най-известните ютубери в България. В света е това Мистер Бист. Който за сега всички предполагат, че е измамник. Според вас Мистер Бист е измамник ли? Пишете в коментарите. На 2 блокчета, на час прави така. И тук почваме новото. Бързо! Защото има гъмотелици, това така хикави и са... Да не се очудите какво... Да не се очудите какво правим. Просто вънка е... Просто вънка почва да вали и грамотевици има и затова. А в случая при нас грамотевиците, помня как един път, така ходим си и без завалял и тук удари някаква грамотевица и тук имаше огън. Даже може да видите. Даже остатъци има, както виждате. Беше много гадно. Кога не трябва ранголема в селото? Защото ти помня миналия път спал на няколко и после... Не съм спамвала Iron големи. Какво спал? Такова да е вилиджери спаваш. Да, вилиджери. Защото ги бяхме изтрепали до крак. Те почнаха да ми влизат в къщата. Да. Сега само тук да си довършим набързо асансьора. Асансьора, да е. Успях ли да го направя? Не. Хора, просто толкова много време чакам да бъда ютубър и сега изведнъж така ми е рязко. Май става нощ. Не става. 5 часа. Опа. Ей, направи го бе. Не. Не си. Чекайте се. Нека да оставим поне малко от дървото. На цялото му махнахме листата. Прогеймър съм. Така. Прогеймър, да. Прогеймър. Опа. Прогеймър. Аз съм прогрейсмър. Така. Така малко се оставим да не вземе да лепне нещо. Оле мале. И сега тук останаха само 2. Тук ли беше? Да, между другото Squid Game стана доста известен последния месец. Добре, сега ще тестваме асансьора дали работи. Да, 3! Чай само да се махна това. 3, да. 3, 2, 1. Работи! Работи! Работи!
Това може да го спомниш, да. Да, това няма нужда да имаме яма посред нищото. Обаче просто велико. Велико. Да, работи. И сега така. Хора, имаме си асансьор! Имаме си асансьор! Аз ти казах, че съм си открил грешката. Да. Да, много съм доволен. Браво. Чудно. Направо чудесно. Айде сега. Искам да покажеш, да отидеш в къщата и да покажеш първия етаж, втория етаж и третия етаж. Искам да покажеш и терасата, разбира се. Без тераса. Не може без тераса. Дай само да се качим, записам, защото готино ми стана. Много яко. Много. И тук идваме да си гледаме Ози. И тук, да, ние буквално го направихме само заради Ози. И вижте, между другото, мисля, че да, имаме дивани. Имаме дивани. Ма само да добавим някаква светлина, защото буквално няма някаква светлина. Буквално имаме пердета, хора. Имаме пердета, които не работят. Да, не работят, но не ми харесаха и просто ги махнахме. Да, просто ги махнахме. Каза, Чисто и просто ги махнахме. Чисто и просто ги махнахме. Като ние обикновени хора. О, и сега тоже си останали? Да. Най-готиния асансьор. Това между другото ми е първият асансьор, който ми се получава. Я служи и тук. Но то не ми трябва, той е тук си има светлина. Няма нищо да и. Добре. Не по-яко. Яко. Сега се тръгваме и айде. Чао. Ай, сега слизаме долу. Айде. Ние накрая ще го развалим. Няма. Не значи. Тихо. Та сега ще ви разведем из къщата. Така, може ли сега малко Вижте, да тук си имаме... Може ли малко аз да поема? И вижте, то не знам как го направихме да се отварят и двете врати едновременно. Давай, сега си ти. Така. Ето и румто. Може да кажа... Оф! Не, заваля, давай ти. Аз не мога да... Защо държиш на криво мишката? Как да държи на криво? Така се държи нормално. Дай сега тук вижте, затворихме... поемам! Тук затворихме... тук затворихме, за да може да не влизат вилиджери. Потърси мазето, тук мазето да покажем. Нека сега, ето, може да видите първия ми етаж. Да, аз качам през стълбите. Ето, виждате, тук сме сложили мивка, сложили сме такива тук. Има буквално хладилник. Отворило? Не, няма да го фарам. Ето, може да видите, тук има саксийка. Да видим какво, да видят тук хората има кое е. оранжево диванче. На което му е седнем. Ето тук, do not enter, не само... влизай. Чакай, аз между това не го бях довършил, защото заради времето изсетихме за конюшна за Ози. Тук мисля, че някъде беше. Какво искаш да правим? Готино е, ще ти хареса. Не, сега е готово. Аз не искам. Наско. Сега. Айде, взимай, ще го намеря после. Излизни ми от тук. Escape. Да, ето, do not enter, не влизай, но ние си виж. Ти ще влезе, защото... Да. Това е нашето. Гледай да не щупиш. Тук ли? Да. Ето, затвори. И тук си гледаме Ози. И тук гледаме пак Ози. Ние сме направили абсолютно всичко възможно да гледаме Ози. Да, покажи на третия етаж място. Да бе, чакай малко да е. Тук, това няма мазето. Тук, както виждате, имаме мазенце. Слизаме си надолу. Тук си имаме такива, но доста украсено. И тук, както виждате, имаме брони. Ще се качим. Така. Да продължим на горе, горе. Горе, да. Хайде де. Така. Ще трябва да отвориш тук. Няма нужда да го
затварям, те няма да влязат. Защото не е нощ. Да, защото не е нощ. Имаме Както си виждате, ето бюро. легло, биро, на която има статуя. И буквално може да седнем на стола. И буквално може да седнем. За следващия ран тичнеш с Left Shift. Left Shift. Ето отново си има червен Искам диван. само да ви покажа, че тук имаме тоалетна. Що не? Само където нямаше... Венче, виж, ако тук А, добавя... какво ме гледаш ти, бе? Значи... Миру тук, ако добавя един мод, тук може да сложим бяла стълба и да седнем. И няма си личи, че е брезов стол. Какво гледате, бе? Така. Добре, свърших си награда. Не си пусна. Венче, ма дай малко по-бързо, защото не свърши времето. Няма да ни свърши времето с тия с това време. Дай си го Така. начинаме на 10 минути. Тук имаме телевизорче. Ето по-бързо има 6 минути! И ще направим по. Така. Искам само да прекъснем видеото за още един факт. Не, няма прекъсвам видеото. Ето и тук продължаваме нагоре. Насам. Ето Само е искам да стаята. ви кажа, че заради нас, ако не си спазихме обещанието да направим 3 факта. Това е терасата и тук идваме. И може така да заобиколим и да седнем и да си И гледаме както Ози. виждате, пак да гледаме Ози. Да. Всичко заради Ози. Стига си махал листата. Стига си махал листата. Ето. Айде, ставай. Ставай, че ми омръзна да гледаме Ози. Дай. Много е красив просто. Една секунда. Как влизаме? Колко стана часа? Ето виждате тук пак, както винаги, си имаме цветенца. Любимите ми. Така. Обаче хора, мислим да спираме. Не, чакай, няма да Още спираме. не. Така, ето, почивам си. Но вече дойде и мигът за последния факт. И да спираме видеото. Моля сега, дайте ми... Проекта. Аз тогава ще търсва. Така. Щичти. Нека сега да продължим с още един втори и последен факт. Както разбрахте, решихме да не правим по средата, защото няма да ни стига времето. И сега ще правим само в началото и в края. Моля ви се, не ми се сърдете, но... Ето го! Ето така. Докато слушате факта, може да гледате и Наско как прави там тази табелка за Ози. Заболя! Така, докато Наско изключва дъжда, аз ще ви прочета Ето случи го. по още един факт. Е така става. Гледайте хора, гледайте. Само гледайте това и бум. А сега може да излезеш от Майнкрафт. Не, само ще кача на къщата. Чакай, че виж сега, ако ти си горе, аз мога така, че си пратя съм сигурен. Така, може само да ме слушате мен, защото в момента искам да кажа на Атанас да спре видеото. Аз пък видеото. Добре. Така, Ето тук спираме хора. сега излизаме от Майнкрафт, но продължавам да ви чета и последното за днес, последния ни факт. Слушаме те. Фактът ще бъде за лисицата. Както разбрахте, още преди малко ви казах 2-3 пъти, че проектът е за светът на животните. Миналия път говорих за коня, а сега ще говоря за лисицата. И фактът е, лисиците са доста добри родители и създават поколение веднъж годишно. Само веднъж. Аз мислих, че по принцип че е доста повече, 2, 3, 4 даже, мога да кажа, но пък един път годишно. Не е много, не е малко. Но сега мислим, че това е доста подходящ момент, даже би трябвало да спираме видеото. Надяваме се да ви е харесало. А от нас, Чао! чао!